Здравейте, аз съм Беатрис от Автокъща Факт и днес ще ви покажа няколко коли, различни като характер, различни като бюджет, но с едно общо нещо. Всяка една от тях може да стане ваша с първоначална вноска от 20% и месечен лизинг през Amigo. Без банки, без доказване на доходи. Хайде! Това е Audi A4 2011 година, двойка турбодизел инжекцион с 143 конски сили. Средният комбиниран разход на гориво е 5-6 литра на 100 км. Този автомобил разполага с удобства, като подгрев на седалките, кожен салон, електрическо регулиране на седалките, мултифункционален волан, парктроник, навигация и още много други. Това уникално Audi може да стане ваше за 6500 евро или за още по-уникалната сума от 308 евро на месец през Amigo лизинг.